Една българска поговорка казва: песен брод няма. Не можем да не се съгласим, защото и хубавата народна мелодия, и поезията, докосвала сърцето на поколения неизвестни творци, не могат да бъдат лично притежание, освен когато са станали част от артистичния облик на голяма личност. Десетилетия специалисти и почитатели свързват името на Борис Машалов с някой от истинските бисери в народната ни музика. Провикна се Никола, Занганкеле, Атманджа, Дума Страхило и още няколко от най-известните му песни ще чуете през следващите минути. Аз съм Албена Безовска и се надявам, че те ще бъдат приятни за вас. Не е за вярване, че притежателят на този красив, зареждащ с енергия глас е живял преди половин век. Защото и до днес той е част от музикалните предпочитания на българите. Не е за вярване също така, че народните певци от генерациите след него много предпазливо включват в репертуара си песните на Машалов, въпреки дистанцията във времето и огромната разлика във възможностите на звукозаписната техника. Много от хората, които са имали привилегията да работят с големия певец, вече не са между живите, но за щастие разполагаме с записите от Златния фонд на Българското национално радио, където са запазени спомени на негови съвременници. Те разказват за безбройните концерти из цяла България, за благородния характер и невероятното въздействие на гласа на Машалов върху публиката. Не съм виждал друг певец, който така дълбоко да вълнува слушателите си, казва професор Манол Тодоров. Днес той е известен фолклорист, но някога е бил ръководител на една от групите, с които е работил Борис Машалов. Борис Машалов е роден в Севлиево, малко градче с стародавни духовни и културни традиции. Народната песен е част от делника и празника на града. Музиканти има и в семейството. Майка му е надарена с хубав глас. Баща му също е известен с певческите си умения. Той е търговец, пътува много и носи от дома все нови и нови песни. Научава ги в различни кътчета на България. Ето защо репертуарът на сина му Борис по-късно ще изненадва специалистите с разнообразието на музикалните диалекти, които представя. Средата на 30-те и началото на 40-те години на миналия век е времето, в което Машалов става известен певец. Тогава изгряват още няколко големи имена на изпълнители, но всеки от тях представя музиката на родния си край. За него подобни ограничения не съществуват още от детските години. И още едно качество отличава Борис Машалов от колегите му. Той успява да съчетае по уникален начин откритото фолклорно звукоизвличане с някои от тънкостите на школуваното оперно пеене. Известен е фактът, че Машалов е учил известно време при големия български педагог професор Христо Бръмбаров. Изпълнявал е арии и канцонети, но веднъж намерил истинското си призвание, не го напуска до края на дните си. Моряк, бояджия, Борис Машалов преминава през различни професии преди да основе своя група, с която обикаля страната надлъж и на шир. Заедно с него е легендарният акордеонист Борис Карлов. Работи с групата на Цвятко Благоев, както и с известните певици Магда Пушкарова, Гюрга Пинджурова, Атанаска Тодорова и много други. Костадин Гугов, който по това време е най-младият сред тях, си спомня: кого не е разплаквал Борис Машалов с песента "Заблело агънце"? Спомням, че в едно село Борис Машалов влезе в салона. Един човек плачеше. Попита го: бая, какво става? Защо плачеш? Той казва: не може никой да ми помогне. Защо бе, човек? Казва: умря ми магарето. Той ми каза: другар живота, това ми е всичко. И Борис Машалов беше един добряк. Отиде, че му купи едно магаре, че стане един празник, че го изпратиха и това се помни. Големият певец Костадин Гугов, негови думи, запазени в Златния фонд на Българското национално радио. А ето сега какво разказва и Мита Стойчева. До 1946 година ме познаваха като певица само от грамфонни плочи. Най-обичах песните на Борис Машалов. Стана така, че същата година тръгнах по концерти с него и с Цвятко Благоев. Сбъдна се мечтата ми да видя Машалов и да пея с него. Нашите концерти имаха голям успех, особено Машалов. Той беше не само голям певец, но и човек с добро сърце. Това разбрах, когато дойдох в София като изпълнителка по радиото.
За моето идване в София много помогна и Машалов. По това време ние нямахме квартира и той не прибра при себе си. Така се запознах с жена му и децата. Мита Стойчева, Костадин Гугов, Борис Машалов. Отдавна не са сред нас, но с нас са песните им. За съжаление, Борис Машалов живее кратко. Умира едва 48 годишен, през 1962. Не успява да завърши поредното турне в югоизточна България. Пътувал е в много страни по света, но обичал да казва: от България по-хубава няма. В края на януари тази година се навършват 95 години от рождението на Борис Машалов. По този повод в Севлиево ще има тържествено честване, в което ще вземат участие млади певци. Много от тях са лауреати на конкурса на негово име, който се провежда в родния му град на всеки 5 години. Ще прозвучат песните, които чухте в предаването, както и още някои от най-известните в репертуара му. Заблело ми агънце, мятало ленче ябълки, заглавия, които са влезли в музикалната ни история като песните на Машалов, защото носят неповторимия почерк на голям артист и невидимия, но дълбоко затрогващ заряд на истински благороден човек.